Здравейте, аз съм Шаро Хейтс и както виждате днес играме GTA 5 онлайн и ще играме Sandy Survival. Както виждате с човек по-малко сме даже, защото сме много добри. И да видим сега колко човека ще убиеме и докъде ще стигнеме като цяло. Ще бъде много трудно, понеже the fuck, ние с 4 човека двама успяваме да спечелим. Даже повечето пъти умираме. Сега както виждате съм се заредил на макс, така че... Дарах толкова пари за амуниция, между другото вижте колко готиници направих оръжията, мале! Гледайте колко зверски изглеждат! Дарах обаче много пари за това. Сега къде се скриваме? Дайте в това тук Living Survival, да ти фака ми Living-а! Добре, сега хора няма къде да се скриваме. Оцелих най-тъпата карта, може би. Той пич започва да взривява още в самото начало, това добре ли е. Тук може да за време, това е хубаво, че има такъв бункер. Искам да се кача тук горе обаче. Момент, по-скоро ще хода аз по покривите. Аз съм покрив човека. Рип. Леле, не бе пич. Къби си базуката за по един човек. А това е два първи лайф. Оле, там ги обърна обаче, хубаво. Това ми хареса там, дето го направи. Ама не постоянно, мале, ти си 1000 и някой ранг. Леко чити може би? Иначе едва ли ще си използва базуката? Така. Не знам, иначе не ми се вяра да я ползва. А все там, мен това не ме интересува. Аз гледам себе си. Само знам, че след малко ще се налага да скачам долу в това дървеното нещо, защото тук ще стане много лошо. Всеки от вас го знае. Така, там има армър. Ще сляза да си взема аз. Защото... После да се апдейтнат. Ето, той почва още сега да ги унищожа. Рект. Ако не му свършиш амуницията, ще се разбере. Убивам ги от тук обаче мазничко. Един човек. О, къв хеджот. Жив ли е? А, убих го, бе. Не, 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 оставете, оставете. Брат, ти ще съм убиеш след малко. Имам чувството. Аз казах ли нещо? Какво е това, че имаш базука? О, фак, не мога да го целя. Добре. Минахме и втори лейв. Спики, бе, брат, бе, брат. Хора ще плачеме с един кил повече. То спич се запали. Найс. Не, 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 остави, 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 остави. Фака ю! Prepare for the next wave. Абе, слънцето залязва и ни изгрява, ако не е тайна. Това няма ли да спре гори? What the fuck? Покрива на смърта. Този път се постара да убия най-много хора. Hack mode activated. Аймбота. Това му цели, бе. Ретард. Добре, той ако е рел 1000 и някой си ранг, няма да е такъв ретар, така че е абсолютно утвърдено, че използва читове. Пич, чакай, чакай! Да си взема армора! Момент, не го хъби, не го хъби, не го хъби! Аз се убивай. Давай, я така. Да се запази за следващия рунд, да не ги хъбиме. Добре. Би трябвало да съм на второ или първо място, сега ще разбереме. Еми, първо място, найс, 18. Който не знае рождената ми дата. Така. Предлагам да се скриеме тук вече, защото стана наистина много напечено. А така, брат ти по-далеч от мен, че като те знам къв си камикадзе, просто идеята да седиш до мене никак не ми харесва. Шт, с оръжията отвън просто стинки бих и лайк. Това всеки геймър го знае. Има една такава картинка. Добре, нямаше ДЗ да налепиме стики бомб, аз реално имам, така че може да налепя. Тия пичове сега ще започват да изникват лека по лека.
Ох, изпуснах го. Заблях се. Фак! Така, ей тук е добро място. То спич, къде се крие там? Все едно не го виждам. Леле, мале. Дък, дък. Оле, хеликоптерчо. Дай мен. Брат, толкова ли не мога да... Оф, аз не можах да го оцеля, бе. В тия хеликоптери са голяма напаст. Леле, what the fuck? Край, GG. Help me! Врат! Трябва ми помощ! Леле, мале! Не знам откъде ще ме стрелят. А, найс! Добре, изпотрепах ги! Оф! Става наистина трудно. Виждате, целия съм в кръв. Просто... Rest in peace. Така, това... Дай ми, моля ти, с армара. Не ми го взимайте, защото като знам... Вижте. Тука моля се види. Факт, не мога да ви покажа. Накрая ще видите, 1000 и някой си ранг. What the fuck, просто човек да не повярва. Тука мястото е идеално. Тука мястото е идеално. What the fuck? Убих ли някой? Не. Пич, няма да е за да помогнеш. Пич, няма да е за да помогнеш! Брат, я фака ли си, бе? Знаеш кога ще мина от другата страна? А, е така, да се разделим. Ти от тая, аз от тая гледам. Дай не, мале! Тука колко е факано! А той сега ще направи всичките килове. Оплете ми се езика. Мале! Всеки момент ще изкочат. Брат, внимавай да не те оцелят главата, защото ти свалят много кръв. Careful! Оф, аз трябваше да... Добре, така ги объркваме горе-долу. Дропвате кидите, пичове. Тос лефна! На всичко отгоре не иска би животите и лефна. То не че се зачитаха неговите животите, но... Може някой друг човек да влезе на негово място. То не че някой влизаше. Тука first person май ще е по-лесно. Ай, този врат къде избяга, бе? Този да не... Мале, той май умря. Той май умря! И сега стана много, много лошо. Ще успя ли да ги изкеря сам? Правил съм го! Но не да фак. Май с толкова много хора. Това е чисто самоубийство. После ще си взема кинтите, е тия тука. Фак, райде де. Един. Не знам колко станаха. Като гледам са доста. То всеки момент ще дойде. Прас. Аз със заглушителя направо ги успивам. Покажи си главата, бе. Не знам откъде... дядо ще ми до... от тука. Поне предполагам. Уоу, ама и те кемпят, ей! И те кемпят! Брат, не... защо не те оцелвам, мам?
Леле. Не ме писа да ви чакам, ама аз ще излеза най-накрая. Ох, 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 не виждам нищо с това first person. Пък го включа на търт, също нищо не се вижда. Бати факаното. Piece of shit, shut the fuck up. А, кой беше там бе? Това не го видях. Не видях. Право главата. Фраз. Ей, топич го изпусах. Добре. Останах още малко хора. Справяме се. Лека по лека. Наистина много трудно. Трябва да бъда на штрек постоянно. Браво, че няма хеликоптери, защото... Брат, той е точно пред мен. Мале! Как го изцепнах. Shut the fuck up! Ще ти кажа кой умрял. Гли как обиждат. Оф, то е браво, че умря. О, паника! Леле, идват! Ей! Къде се криете, бе, пичове? Воу! Много парички, много, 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 много. Той е зад това тука. Този го оцелих някъде. Не знам обаче къде. Така. Yes, бе! Макар и много трудно. Успях. 3-1-0. What? Аз да не останах сам, бе? А, не съм сам. Е, добре, то пише никой да не е убил. What? Интересна работа. Добре. Ще лепна една тука. Ще лепна една тука. И една ето там. Опа. Така. Фак сега. Пак се криеме тук. Мен. Скри се. Аз ще се опитам още тук да ги свалям вече. Е, аз убих доста хора от тука, бе. Найс. Добре. Накрая ще ги взриват тия стики бомбс или... Абе, не знам когато дойдат много хора. Тоз пич хвърля бомби. Оттам идват. Пич, внимавай. Фак, май не оцелих момента. Май не оцелих момента за взривяване. Или по-скоро там не бях сложил изобщо. Нямам никаква идея. Само знам, че в момента отстрани точно на мен има толкова много изроди, че... Няма на къде. Топич отново е на място, където мога да бие повече хора, но дано не умре само. Брат, няма да те чакам. Така, трябваше да я хвърля просто. А, сега поне знам, че там имаме стики бомб. Префайра е брутален. Лоухак, активейтед. Пич. Умри, бе! Брата, аз го целя в оръжието и той не умира! What? Изключи си хака. Един си замина. Целя го във факаното оръжие, най-накрая умря. Той лайф беше изи. Защо? Да фак голата като ти целя не умираш? Така. И тоя го минахме. Лайф 6. Хора, какво правим ние? Двама човека кериме. То няма друг кой да е. Просто what? Добре. Справяме се добре, но според мен е скоро приключваме, защото не ми се вярва да оцелем още кой знае колко. Така сега да преценя къде да шибна стики бомбите, че предния път видяхте, нищо не направихме. Ще ги наредя ето така, взимаме тук малко ламо, малко кинти и се крием отново. Отново ще се опитам от тук да ги разпукам. Чайте да...
О, о! Добре. Направихме ги малко. Леле, хеликоптери! Фак. Тука виждам ли се? Не знам, не. Ох, тук е много опасно да вадя сега базуката. Май най-добре ще бъде да извадя АВП-то. Така. Проблемът е, че АВП-то е много трудно. О, воу. Аз казах, че е много трудно, гледай за какво става. Трябваше да ги убия тези. О, фак. Бих само един. То не мога да го оцеля. Аз имам мисля, че за ядене, така че... мога малко да възстановя. Айде де. Защо не ми дава да го юзна? Use that fucking item. Момент, трябва да се обърна май. Да. Не, не ми дава да го юзна. What? Защо? Nice, не ми дава. Кво? Хора! Играта бъгна! Играта бъгна! Не ми дава нищо да правя! What? Нито да скачам, нито да стрелям, нито... Oh my god, I'm rip. Не ми дава! Аз не мога нищо да направя. Вижте, скролвам, цъкам, спейсвам. Нищо не става. Единствено... Мале, как прецаках нещо в момента. Не мога да си смени оръжието, аз съм беззащитен. Пич, не мога и да тичам. I'm like a boss, край, аз съм рип. Аз съм рип. Не мога да се скрия, не мога. Всичко зависи от това пич. Откъснаха ме, какво да направя? И хора, survival failed, reached wave 7. Ами очакваше се нещо подобно при положение, че човека беше 1500 ранг и беше леко казано ретард. Да не обиждам никой, но пич, ако гледаш този клип, не знам какво си правил, но за 1500 ранг това е нищо просто. Та останахме двама накрая и на мен ми бъгна, нямаше какво да се направи. Човека не успя и няма как да му се сърди за това. Та това ще бъде всичко този клип, надявам се да ви е харесал. Ако е така, харесайте го, оставете ми коментар и се абонирайте за моят канал, за да не мислите всеки ден. Боричак с мен, ще си ме следващия клип. Чао!